Как да обясним толерантността на едно дете? Толерантност означава да бъдеш добър и мил с хората, дори когато са различни от теб. Например, понякога другите може да изглеждат различно, да говорят различно или да имат различни любими неща от твоите. Толерантността е като да кажеш, това е напълно окей, дори и да не сме еднакви. Когато си толерантен, ти се опитваш да разбираш и приемаш другите, без да се ядосваш или да се обиждаш. Това помага на всички да се чувстват по-щастливи и спокойни заедно, дори ако имат различни идеи или играят по различен начин. Ето идея за игра, наречена «Приятели в различията», която ще помогне на децата да намират общото в различията, да се учат на толерантност чрез забавление и комуникация. Приятели в различията. Цел – децата да се научат, че различията между тях ги правят уникални и ценни, като същевременно се учат да търсят общото, да бъдат толерантни и да проявят уважение към другите. Пъгълов. Направете цветни карти или снимки с различни характеристики и интереси. Например, любим лот – груши, любима играчка – кукла, количка, любима храна – цвет, любима дреха – не. Можете да използвате картинки, за да бъдат по-лесни за разбиране. За всеки кръг всички участници получават по една карта с различна комбинация от характеристики. Започване на играта, всички участници сядат в кръг и получават по една карта с техните уникални характеристики. Задачата – водещият по-голямо дете, учителят или родителят обяснява, че всеки от тях е различен герой с любими неща, но заедно всички са приятели. Намиране на приятели с общи интереси. Децата започват да търсят приятели с някоя обща характеристика. Например, всички плодове растат по дървета. Всички дрехи служат, за да стоплят. Всички играчки са за забавления. И така нататък. Важното послание е да се търси общото в различното. Когато намерят приятел с общо нещо, могат да се поздравят с «дай 5» и да кажат по нещо хубаво за своя приятел. Това не начисла различията. Водещият задава въпроси като «Кой има любим цвят син?» или «Кой обича банани?» и всяко дете вдига ръка, ако отговаря на въпроса. Така всички виждат колко са различни. Важно е водещият да похвали всяко дете за уникалността му. Виж, толкова е хубаво, че всички сте различни и обичате различни неща. Приключване на играта. В края на упражнението децата могат да обсъдят какво са научили за своите приятели и как се чувстват от това, че имат различни интереси. Уроци. Обяснете на децата, че дори когато имат различни любими неща, това е нещо хубаво, защото така всеки е уникален. Подчертайте колко е важно да сме добри с всички, дори и когато сме различни. Основното е да се фокусираме в общото, въпреки привидните различия. Завършващо упражнение, можете да попитате всяко дете за нещо хубаво, което е научило за приятелите си. Така се затвърждава урокът за приемане и толерантност. Така тази активност не само ще бъде забавна, но и ще помогне на децата да разберат и уважават различията между тях.